mafia, BMW mafia, одном бит суперстар, Empower gangstar, сделки типа VIP-кар, 100 000 5 star, твой lifestyle, Audi BMW, wow, Porsche Cayenne, Tiki style, BMW mafia, одном бит суперстар, Empower gangstar, сделки типа VIP-кар, 100 000 5 star. Твоя лайфстайл, Audi, BMW, wow, Porsche Cayenne, Tiki style. Аз съм нещо като Alibaba, махленска версия, нямам конкуренция, време ти за пенсия, да не би да имаш претенция, мешим ги с есенция, махнете го от тук, че му трябва асистенция, началото е трудно, ама сега ми са чудите, да ти кажа честно, мен не ме вълнуват другите, отдавна съм побъркан в света на лудите, ако зад мен за куките, ще запаля гумите, yeah. BMW, мафия, Adam Beat, суперстар, Empower, гангстар, сделките в VIP-кар, стоката е 5 star, това е лайфстайл, Audi, BMW, wow, Porsche Cayenne, Tiki style, yeah. BMW, мафия, Adam Beat, суперстар, Empower, гангстар, сделките в VIP-кар, стоката е 5 star, това е лайфстайл, Audi, BMW, wow, Porsche Cayenne, Tiki style. Аз искам живота, бейби, дай ми упорота.